събота влязоха в сила зелените коридори, в които хората над 65 години ще могат да пазаруват от хранителните магазини и аптеките. От 8 до 10 възрастните хора ще могат да си купят лекарства, а от 13.30 до 16.30 ще могат да си купят както лекарства, така и храна. Одобрявате ли мерките, че пенсионерите трябва да пазаруват от 1.5 до 4.5? В този зелен коридор. Мен никой не ме пита дали ги одобряваме. Аз ви питам, как никой не ви пита. Аз ви питам за вашето лично мнение. Ми да. Важно е за мен, вашето мнение е важно. Дали? Да, затова ви питам. Да, одобрявам. Ако съм отишъл да си взема рецептата от лекара и трябва да си взема лекарството, по някое такова време, което е забранено за моята възраст... Лекарствата не питат кога да ги... когато потреба трябва да се купат. Бърква нещата, да. Бърква планове, трябва да ходиш после пак и така. С две думи не подкрепяте зеления коридор за аптеките, но за супермаркетите да. Да. Според мен е по-добре да пускат по смисъл по по-малко хора в магазините, отколкото с тези зелени коридори. През другото време може да няма останали хора, магазините остават примерно без оборот. А какво мислиш за ходенето до магазина от 1.5 до 4.5 само за пенсионери? Еми да се развижат. Мисля, че трябва да пазаруваме свободно. Когато поискаме. Когато си поискаме. Ма не е ли така небезопасно за тях? Ами да носят маски, да носят дезинфектант. Който оцеле? Еми... да се спасяваме, какво? Кой както може, закона на джунглата. Абсолютно. Да. Защо, какво сме ние по-лоши от вас? Да има шанси за старите хора. Да има шанс за пазаруване ли? Аз не разбирам. Да. И те имат право като нас. Какво да правят? Да пазаруват, да влизат навънка. Е, сега им се ограничава правото. Не знам. Нямаме ли право да ходим? От 1.5 до 4.5 от вчера. Това според вас добре ли е? Добре, разбира се. Стига да имаме пари, се е добре. Вика коридор, ама без пари не става коридор. Да, айда, че има коридор за пазаруване, като няма пари за пазаруване. Така е. Има и работещи пенсионери. Моята майка, например, работи. Моята майка не е съгласна, защото казва, че когато реши, не винаги е свободна по това време. Трябва всеки да може, когато иска да пазарува. Всичко е надута работа с цел да се командват хората. Това е шантаж. Шантаж? На цялото човечество. На цялото човечество? Да. Кажете ми малко повече. Не мога ви кажа повече, да го не вкарате вътре в затвора. Какво ни е удобно за останалите хора става? От 8 до 10 беше много по-удобно, защото те, които работят, евентуално след обяд мога да се пазаруват. Трябва да се намери някакъв компромисен вариант. Точно така. Значи и ние това търсим днес. И това ние търсим днес и никой не може да ни даде формула за този парадокс. Ами то няма. А ако ние не се пазиме взаимно и няма формула. Аз се грижа много за 90-те хора. Лично имам дядо на 91. Да ви е жив и здрав. Много обичам. Те са в по-голяма иск. Никакви мерки. Без мерки. Без мерки. Свобода. Свобода. Стоп, забрави за правилата. Ще променяме играта. Само ние ще сме важни. Може ли някой нещо да ни каже? Аз не казвам, че сте по-лоши, аз казвам какви са мерките. Какви са мерките, не ме интересуват. Тип одобрявам, нали, като решение. Ама не го спазвате. Съответно, че не би го спазвал. Ще трябва да се съобразява с тях, а те не се съобразяват с теб. Студено ли ви е да пазарувате сутрин между 8 и 10 сутринта? Студено ли е? Студено, нали? Студено много. И аз съм от СДС. И аз съм от СДС. И аз не знам сутринта какво е това нещо студено. Ние не мога от 8 до 10 да пазарувам. Това, че хората повярваха в нашата идея, ни мотивира. Нека да благодарим на тези, които ни подкрепиха. Езиков център Марконис. Козметичен център Естетико. Пицария Релакс. Искам тук да седиш и да проверяваш кой влиза и кой излиза и ако някой не влиза във времето да ми казваш. Добре, разбрахта. За пенсионерите от колко до колко часа е? От... Не ми е от...
Един и половина. Един и половина. До 4,5. 4,5. Ти съгласна ли си с това? Еми, не знам, не съм съгласна. Що? Тя работи, еми. Викаш, искаш всички хора по всяко време да си минават. Ама те да минават, аз не ги спирам. Нали? Да. Ма държавата ги спира. А, държавата. Не държавата. Те не искат. Том ти да ги спираш и държавата не мога да ги спре. Така е, да. Ти си над държавата. Да, над държавата съм. Аз съм над окона в тая страна. Часът е 1:29. Последни секунди за тези, които искат да пазаруват, защото после Василка ще седи като страж и няма да допуска никой под 65 годишна възраст да влезе в магазина. Вие сега чакате пред магазина, защото часът е 1:35 и чакате до 4:30, предполагам да влезете, 2 часа ще почакате. Ами не чакам баба си, която отиде да вземе морска сол. Как ви пуснаха вътре? Не спазвате ли зеления коридор? С отворени обяд ни не пуснаха, тя е по интернета. Да, ами не знаех, че съществува такъв втори коридор. Те постоянно ги се сменя. Морска сол ли сте взели? Морска сол да взели. Вижте как знам. Да, ами... Аз имам вътрешна информация. Да, така ли? Да, знам какво сте взели. Да, има за зимата зелен кисело. Отидете точно в 1:30 да дойдете да пазарувате. Това случайно ли е или наистина дойдохте? Не, но истина специално в 1:30 дойдох да пазарувам. А защо сте напазарували, като сега нямате право да пазарувате? Еми, върнаха ни от Калфант, между другото, де. И затова дойдохме тук. Защото няма изградени правила, разбираш, никой не ни е спрял. Ако ви беше спрял... Естествено. Ние спазваме правилата, правилата за всички. Как спазвате като пазаруват? Никой не ни е спрял. За възрастните хора. А ви отидете, че да пазарувате за бабите и за дядовците? Бабите и за дядовците. Да, да, да. Аха. Може ли само да видя тук? Да, да. Къде? Значи... Бабичките. Бабичките пият пирис. Обичам ми да ледена, обичам я, но не една. Е, това е да си пенсионер, бе, човек. По цел ден седиш, пазаруват ти, пиеш си миричка. Това бяха днешните клюкарки. Гледайте ги всяка неделя в YouTube канала ни. И не забравяйте да ни последвате във всички социални мрежи. Знаете ли какво? Големите магазини не ходят, защото данъците отиват в други държави. В други държави отиват. Аз си ходя в малките магазини. За да помагаме на местния бизнес. Когато купувате от малкия магазин, помагате на дете да си купи колело, на малко момиченце да отиде на курс по танци. А когато купувате от голям магазин, помагате на поредния менеджер да си купи трето ламбурджини. Не ходя, на такива магазини не ходя. Искам да ви поздравя, имате много хубава шапка. Благодаря за ви здраве. На това видео искам да ни пожелаеш да погледнеш камерата и да кажеш Пуега 1 милион да имате гледания. Пу, дано да имате 1 милион и повече пари, здраве и късмет да има всичко. Гласа на Ботевград са номер 1. Гласа на Ботевград 1. Номер 1. Номер 1. Чакай пак. Гласа на Ботевград е номер 1. Гласа на Ботевград номер 1. Добре.